фин ексфолиращ продукт, който в същото време оказва и хидратиращ ефект. След като извършим тази ексфолиация, се пристъпва към дълбоката хидратация. Това общо взето, това е първият етап на самата терапия. След това вторият етап, това е дълбоката хидратация, която се извършва с друг продукт и се завършва с интензивно тонизиране. Особено при тонизирането се набляга на местата, където има проблеми, където се забелязват наченки на целулит, примерно. И третият етап, това е интензивното тонизиране. Там се работи с един лифтинг еликсир, с който се третират тези проблемни зони. Колко време отнема цялата процедура? Всяка една фаза от терапията отнема около 50 до 60 минути. Като цяло, вече ви казах, терапията или 3-дневна, или 3-седмична, в зависимост от това какво целим. Хубаво е, когато искаме дълготраен и постоянен ефект, да се направи тази 3-седмична терапия и след около 2 месеца да се повтори, за да имаме наистина добър резултат. Подобна терапия подходяща ли е за други сезони? Разбира се, тази терапия е подходяща за всеки един сезон. От годината няма противопоказания, не е свързана с активността на слънцето, с опасността от някаква пигментация, така че е подходяща за всеки един сезон. А подходяща ли е както за жени, така и за мъже? Абсолютно подходяща и за жени, и за мъже. Казах вече, това е терапия и за тяло, и за лице, така че всеки, който желае да се възползва и да живее удоволствието от тази терапия, моля да заповяда.